Człowiek kompluje. Такой закопчик школа. Някой скъде? Ти утре си, аз се псера. Той е най-ефтиното човек. Сигурно го стъргал, но да предупредя. Ти искаш? Дай го, Дай. Дали това ще се подуспа човек. Да, не? Колко пятава? Нямаше да подуспа, Уау, самолет. И аз си го сборя. То там трябва да има опътване. Няма опътване. Той работа, че няма. То нямаш никой да сходи да има. Той може Сега. Има опътването, бе. Перките служи, перките. Не перката. Аз първо да седим червен картон за Георгия Геда, след това и тя ми спряха голата. Тя се уреди тръгвала. По време на силката. Не ми идва. Через мен не ми Не идва.